двете пепелянки, които са ми пречили. Едната повече, другата по-малко. Вижда се как едната е наклонена. И по-рано е прекратила да пречи, другата е пречила доскоро. Ето и резултата от тяхната пъклена дейност. Клипа правя в съвсем битова обстановка. Значи, това са наслоения, които благодарение на двете пепелянки в работата ми са направили много голямо натрупване и наслоение на негатив, който обаче аз успешно чистя със силата на тигър. Азиатската ми зодия е тигър. Ето тук виждаме една лапа, която обаче със силата си ги отстранява. Също тук виждам едно напълно отделяне от тях, т.е. моят път си е силен, пълен с успехи и независещ от тези две отвратителни пепелянки. Те са се превърнали в момента в скелети от гардероба, но ще преодолея и това негативно въздействие в работата ми. Ще намеря нова и успешна работа. Отливката направих на черешова задушница в опит да им простя. На такива хора, на такива рептилии не се прощава лесно. А и още повече аз съм телец. Телецът прощава едва след 3 прераждания. Благодаря за гледането.